Малък самолет беше прехванат и приземен от българските военновъздушни сили. Инцидентът от вчера вечерта. Чия самолет и кой е пилота? Ще ни каже сега Благой Бекриев. Здравей, Благо. Здравейте от авиобаза Граф Игнатиево, летището, чиято основна цел е да охранява въздушното пространство на България. Нарушителят е прихванат в района на Свищов. Той е локализиран от наземните средства на противовъздушната отбрана. Летява на височина около 600 метра. Установено е, че самолетът не е имал полетен план и е бил безключен код на транспондера. Впоследствие се оказа, че машината е учебна. Става дума за самолет Чесна 150. Собственика определи ситуацията като комична. Ето и още. Около 17.40 вчера в авиобаза Граф Игнатиево постъпва сигнал, че малък самолет е нарушил въздушното пространство на България. По тревога са задействани два изтребителя МиГ-29, но само единият от тях излита. Другият остава в готовност на пистата. Беше насочен по ниско летяща малоскоростна въздушна цел в Северна България. В района на град Плевен целта беше открита визуално, беше опозната, беше съпроводена и тя касна на летище Бохот. Самолетът с изтребител остана в района, може би, още известно време, за да бъдат информирани съответните органи на земята и да се действа нататък. Не е имало опити за саботаж и самолетът нарушител се е починил на командите на бойният изтребител, уточни генерал Русев. Пилота на самолета цел, не е бил агресивен, не се опитвал да избяга. Така че искам да разсея едни такива съмнения, които витаят вече, че едва ли не това е отново опит някой да пробва противовъздушната отбрана на НАТО. Това е несериозно за мен. Пилотът на сваления самолет твърди, че не е нарушил въздушното пространство. Машината е учебна и по правило се движи без да е длъжен да включи транспондър, уточнява собственика ти. Трябва да става въпрос за някаква досадна грешка. Поради технически проблеми в радиостанцията се качих на самолета, за да го тествам. А вие ли сте пилота? Аз съм пилота, да. Не ученик, а учителя. Не. Учителя, да. Аз се качих и не съм ходил до Свищов. А изпълних една задача на около 20 км от летището Бохот. Не е необходимо да се включва код на транспорта, когато се изпълняват такива задачи. Според собственика на малкия самолет, ситуацията е комична. Представете си, че беше фактор този самолет, че отива с някаква задача да пренесе нещо или да извърши някакъв факт някъде. Затова сме ние. А на някой може да ми изглежда комично, може да ми изглежда несериозно, това си е тяхна работа. Собственикът на малкия самолет е дал вече показания в полицията. Преди месец имаше подобен случай с малък самолет, но между двата случая не може да се прави сравнение и аналогия. Това заявиха от авиобаза Граф Игнатиево. Благой Бекриев, благодаря ти.